Колега, да ми направим една страхотна снимка, така въоръжение жените до тях, за тях. Абе, момичета, да се усмихнете за една снимка, мъжете са ви вързани. Добре, не се разсъмнете, няма да е за възрастни. Вие, момчета, ще имате уникалната възможност да опитате от храната на нашия дай. Ще имате нещо специално. На ресторант обичате ли да ходите? Много. Много обичаш. Ризото обичаш ли? Да. Сянка с зеленчуци обичаш ли? Спагети болонезе, усещам, че си ти любими. Най-вече. И за Петю какво остана? Зеленчуци с телешко. Класика. Момичета, елате го отпред. Мале, Петю. Освен, че ще видите от уникалната храна на Дари, трябва да направите по най-бързия начин. Момичета, трябва да захраните своите големи бебета по най-бързия начин. На Кирил трябва да дам сянката, момичета, я. Моля, на Кирил сянка. Ето Кирил, спокойно, сянка ще ядеш. 25 лева килото с метра на намаление. Това е положение. Разбира се, че е вкусно. Ето заповядайте. По-малки лъжици нямаше. Аз обаче искам пак да си събера децата. Дечица няма да при мен. Ти си с това голямото бебе. Добре, хайде всички момичета и момчета да дойдат тук при мен. Хайде всички дечица. Заповядайте. Пак ще броим, да не се притеснявайте. Да знаят тези големи картички, тогава започват да си хранат бебетата. Готови ли сте, деца, да броим? Момичета, на 3. 1, 2, 3, старт! Цялото слушам, цялото! Най-вече си имаме победител и това взема номер 1. Има ли какво става? Не ти си отвори сянката, или? Аз не си готов. Аплодисменти, дами и господа, за време номер 2. Аплодисменти, разбира се, за време номер 3. Аплодисменти за време номер 4. Така, втория кръг. Най-добре се представи първа номер 1. Момичета, оставете клевенцата. Защото сега вашите бебета хапнаха, но трябва и да пият. Ето това бебе ще питие за вас, момчета. Тук трябва да се справите просто перфектно, да не да съм. Хайде, мама, взимате по едно питие. Семейство Гилови, да не наблюдавате кой се справя най-добре. Деца, готови ли сте? Момчета, готови ли сте да броим? Ето тук предаваме и на живо. Така че внимавайте. Готови ли сте? 1, 2, 3! Става ли това? Само да го вдига ръка! Малко да го ръка! Майко, да си изпие питието, мамата ги ръка! Ожална ли си да проверираме с това
прави повече от страхотно. Сега ще ги роби, няма нужда да ги питам, нали така? Тази мама и това бебе се справиха страхотно с тази роля. Момичета, развържете вашите големи бебета. Благодаря ви за участието. Това казвам. Имате уникалната чест да хапнете от яденето в тази. Повече! Мемориал Кириле.